слънче трепери. Скъпи Митко, признавам, че от вълнение леко надникнах и те видях в чудния ти зелен костюм. Знам, че си много красив и нямам търпение да запечатам с очите си това първо наше виждане в този специален ден. Видяла съм обаче, че сърцето ти е също толкова красиво. Мигът, в който ще го свържеш с моето, ще бъде незабравим. Помисли си само как празнуват небесата за нас. Нека в целия шум, бързина и измежду всички случки се настроим да чуем тази красива танцова мелодия. И нека целият ни семейен живот бъде празник като днешния. Обичам те. Обичам те. When I wake up, well I know I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah I know I'm gonna be the man who goes along with you. Чакайте по-бързо, айде. If I get drunk, well I know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. Не, ще успея. If I heaver, yeah I know I'm gonna be the man who's heavering to you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. Думите ми днес не са достатъчни, за да изразят невероятните чувства, които сърцето ми изпитва към теб. Никога няма да забравя денят, в който ти нежно докосна ръката ми и сподели чувствата, които изпитвам. Никога няма да забравя първото обичам те в Царска градина. Не искам да забравя. Заедно преминахме през толкова много за толкова кратко време и се доверявам на нашия Господ, че това е само малка частичка от пъзела, който Той нарежда, и красивата картина, която е нарисувал много преди изобщо да се познаваме. Красотата на душата ти носи усет на мир и спокойствие. Изящността на сърцето ти е като летен бриз в този топъл ден. Обичам всяка една черта, с която татко те е дарил и наистина се е постарал, за което съм благодарен всеки ден. Не си представям всичко това да беше се случило по различен начин и знам, че това е Божият съвършен план за нас. Знай, че ще те обичам с една пълна любов, пълна с Христос, защото по-човешки не сме достатъчни. Обичам те, Теодора. Скъпа Теди, още не проумявам как се озовахме тук. Преди малко повече от 2 години не можех да те изкарам от ума си по цял ден, докато чаках да ми отговориш на съобщенията, дори да ти отнемаше по 2 седмици. Помня как те гледах отстрани и си казвах: "Вау!" Не, че това се е променило днес. Някой ще си каже: "Не ви ли е рано? Поживейте си." Но какво по-хубаво от това да намериш човека, с когото искаш да прекараш както младините си, така и старините си, и да живеете като едно. Не само за този свят, но и за вечността.